едно обяви двуседмично намаление на избрани смартфони в онлайн магазинът си. До 24 февруари клиентите на А1 могат да закупят широк избор от намалени модели смартфони с план от А1. На A1.bg потребителите ще намерят iPhone XR, Samsung Galaxy A7, Nokia 5+, и Huawei P Smart 2019 и други. Можете да видите всички отстъпки на A1.bg. Има състезания и трасета, които предлагат невероятна атмосфера в света на моторните спортове. Има и такива, които просто носят митологията в себе си. Сезонът на NASCAR започва там, където са положени основите на състезанията с стокови автомобили. Чакането приключи. Новият сезон започва на Дейтона, а с това и нови надежди и дълъг поход към финала в Майами. Гледайте Дейтона 500 в неделя от 21:30 часа по Max Sport 1.